Аз съм Иван. Дългогодишен служител, а вече и управител на много малка, скромна семейна фирма, която се занимава с внос на всичко по отношение на камините. Горивни камери, аксесуари, комини, аксесуари като решетки, като оражени, като чанти, Скоро ще почнем да внасяме едни много хубави, много остри аксесуари. Камината избира дизайнера в последните години, като бих казал, че жената е тази, която одобрява. Дизайнера е човека, който, ако направим аналогията с това какво е един филм и разпределим ролите, продуцентите са клиентите или инвеститора, сценариста е дизайнера, режисьора е техническия ръководител, а всички ние, които правим всякакви дейности по тази къща, като примерно да слагаме камини, тези, които слагат плочки, тези, които слагат дограмите, всички сме актьори в този филм и всеки един от нас има малка или голяма роля в строежа, за да може този филм да стане реалност и да бъде харесан от продуцентите, да се хареса на режисьора, да се хареса на сценариста и в крайна сметка на самите клиенти, продуценти. С това се занимавам от ученик, или иначе казано 20 години някъде. С термопомпа и камина, като основно използвам камината през зимата. Някой друг въпрос има ли? Защо не? Каква е разликата между това да усещате бриза на морето, подъхването от планината или просто да си пуснете вентилатора? Нали, има разлика. Всичко е вятър, обаче има разлика. Също е с отоплението. Камината ви създава една топлина, която може да усетите и да видите, докато всякаква друга форма на отопление в по-широк смисъл ви загрява. Не можете да видите отоплението от подовото, електрическо или водно, не можете да видите отоплението от климатиците, от радиаторите, от термопомпата. Това е отопление, което не може да го видите и то ви загрява. То не ви стопля в смисъла, в който ви стопля огъня. Това е голямата разлика. Но камината преди всичко създава уют в дома. Да, във всяка къща може да се сложи камина, било тя на 2 етажа, отново може да бъде отоплена, обаче трябва да е препоръчително да бъде с въздуховодна инсталация. Не внасяме български горивни камери или по-точно не ги монтираме и не ги предлагаме, защото те нямат необходимите стандарти, които им позволяват този продукт да бъде изнасян в страни с високи изисквания, каквито са, например, Германия, Швеция, Финландия, Норвегия, Балтийските страни. Просто предпочитаме да внасяме горивни камери от места, където и държави, където отоплението с горивна камера в някаква степен от това зависи живота на хората. В Финландия има селца, където са много дълбоко в гората, отоплителният сезон е изключително дълъг и това, което искат там хората е нещо, което да знаят, че работи, да знаят, че няма да гори много дърва, да знаят, че ще бъде ефективно и че ще им свърши работа. От северните страни е мястото, където човек и Централна Европа е мястото, човек, откъдето да си купи горивна камера. Просто защото качеството на сглобката, самият допуск на сглобката е много малък и покриват стандарти и норми, които нашите продукти, които са произведени тук в тази сфера, не могат да достигнат. Най-трудната част при правенето на една камина, бих казал, е позиционирането на горивната камера. Защото
Това означава вече да сте съобразили с дизайнер, с клиент, с строител, с всички, къде по-точно стои в 3D пространството тая кутия, къде е застава, за да може да се хареса, да може да започне оттам насетне самото изграждане. Лазерния нивелер. И това. Преди бях фен на рулетките, обаче метъра е доста по-точен, малък инструмент за измерване. Това са абсурдни количества дърва за един сезон. Това е прекалено много.